изчезна ка учителите авантюристи и жителите, дето можеш да сподели с него, да го покажеш на кафе. Ме завикали на кафе на рождени дни. Не че не съм се напивал, напивал съм се. И много път съм падал, пак съм ставал, пак съм се напивал. Мъчно ми е, че няма вече така учители от моята характеристика, разбираш ли. Няма ги вече така хората с отворените сърца да кажат 2-3 добри думи. Не че не съм мудрил, тупал съм някой, естествено. И до сега някой момче, като ми казва, бе, така, да го зачипнат ваша мара, то се оправи. Ето, пенсионираха ме. Пенсионираш, защото съм честен и откровен човек. И винаги съм държал за дисциплината. Не, че не съм мудрил. Се случва да цапнеш някой. Но аз никога не съм спестявал. Пък, като среща, да рече бе директора, съм си мислил да му кажа чукундури. И съм му казал, ти си чукундур, казвам. То после хори, рита, фърла, померя разни пили, чукове, триони. Но аз си знам, този човек съм му го казал.